Здравейте, оставете един лайк, абонирайте се и искам да ми напишете долу в коментарите дали вие обичате портокали или мандаринки, каквото са. Днес видеото е посветено на това. Елата с мен. Отиваме да берем. Не мога да бера наистина, но... И цялото дъвче с прасковки и едно висетви не е бъдкаво. Стенцата и самите... Не знам, що ги наричам праскови, те са мандаринки или портокалчета. Тук, само да ви покажа набързо, е най-хубавата масичка. Не най-хубава, не изиска. Довиждане!